Приятели, здравейте, приятели! Да. Аз съм Яшко и днеска с вас играем на Агарио. Ето го никнейма ми и да започваме. Да, и ще има поредици на Агарио. Както не само на League of Legends. Да, сигурно се питате за какво не качих ония клип, дето щях да кача на Лига. Защото YouTube се бъгнал с мен и просто да, можах да кача клипа и се ядосах. След това изтрих клипа и да, изтрих го. Трябваше да го оставя и трябваше да пробвам. Утре ще ходя на едно място, където там ще помоля един човек да ми оправи Майнкрафта, защото той Добре, той е разбирал такива неща, зато и просто да. Просто ще ми го оправи. Да. Да, ние в момента играем Агарио. И сега започнахме. Трябва да внимаваме. Ела така моето момче. Добре. Да. Добре. И да, какво да ви кажа, как сте, добре ли сте? Един ден вече не се виждаме, защото един ден не качих видео. Не един половин ден не качих, защото сега е 6:14, аз пък цял ден не качах видео. Да, вече ще има видео всеки ден. Да се каже, ако няма всеки ден, аз ще ви съобщението като инфо, че няма да има видео, защото някъде или ще ходя, или нещо такова. Заради това нещо, да, в момента аз съм розов. Не съм делтонист. Не, спокойно, приятели. Обърках цвета розов, да кажем. What the fuck. Розов. Добре, розов. Как е розов? Да, розов съм. Не, шегувам се, не съм розов. Лилав съм, лилав. Мълчете вече. Лилав съм. Исках малко да се шегувам с вас, да видим как ще ме таковате. И тук става бумбин мадфака. What? След ги папкиме. Айде, уиди, айде. Добре, няма как. Лилавия Яшко пробиге срещу розовия Хитлер. Хитлер, тук е Хитлер. Ама Хитлер. Хитлер му се да пукне и да му. Тук е Хитлер. Ела ще те изям, хит. Лана? What? Добре, не очаквах това да пробвам втори път. Втори шанс. Ай, колко съм малък. Вижте ми колко съм малък. Окей, нямаше нужда Бобо да ме изяде. Много добре знам. Омага. Да, започнахме хубаво, а пак сега проклет да съм по дяволите. Treat my breather right. И не да, какво да си говорим, приятели, няма да ви казвам нищо. Сега съм пък розов. Сега бях си зелен, жълт, а пък сега розов, лилав. Момичешки цветове, все пак. Розово е момичешко. Така казвам. Цветче. Да, бяла роза. Да, може да му последвате в YouTube, ако не сте го направили. И как ще ме гледате тогава? Кажи ми. Добре, говоря без да мисля. Може да му последвате в Facebook,
в Инстаграм ще сложа името ми, да му добавите там, моето никче. Утре дома да ми се оправим Майнкрафт. Ще снимам на Майнкрафт, да. И да, ще снимам на Майнкрафт. И да. Да, може да се абонирате и за Аура, не дей моето момче. Стай Яшко пробеге да живее. Аз тъй казвам, не обичам да убивам хора в тази игра, пък обичам да събирам точки. Не, чудя се как стана, бейби. Чудя се как стана. Добре. Но аз знам. Тъпата игра. Добре, опит 4 или 5, не знам кой е. Не сама идеали. Ама гъбе. И да, приятели, започваме. Вече се стягаме. Няма, моите момче, няма. Достига бе до тебе, ма. Малето сколко голям стана. Underkill. Къде си, Underkill? TNT Truck. Добре. What the fuck, дека кома пуска само розово. Бол ма изяди. Ама нещо не е както трябва, май. Да. Нещо както... само такива цветове, what? То си умрял. Да пукнеш за мен. Да, приятели, това ще бъде от мене за клипа. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и чао!